Здравейте, уважаеми зрители! Намираме се в красивата Стрелча. Разговаряме с Андон Бошков, директор на Историческия музей в курортния град. Господин Бошков, за първи път правим интервю с вас. Няма да скрием, идеята и нашата, и вашата, да популяризираме историята. Този красив музей като че ли остава малко надалеч от всеобщите виждания и не е толкова много популяризиран, колкото на всички ни се иска да бъде. Разказвайте подред сега, какво виждаме тук? Намираме се в музейния комплекс в град Стрелча. Той се състои от тези две сгради. Къщата на Чорбаджи Нешо Грозев и къщата на Бойчо Неделев, участник в подготовката и избухването на Прилското въстание. Първо да обясним. Първата къща, вие споменахте, че тя е пресъздадена, старинна къща, пресъздадена по снимка. Кой е бил нейният собственик някога и кога е живял? Той е живял края на 19-ти, началото на 20-ти век. Както казахме, казва се Чорбаджи Нешо Грозев и самата сграда е построена за нуждите на исторически музей по стара снимка. На този етап историческия музей е поместен в къщата на Чорбаджи Нешо Грозев, състои се от 3 етажа. На първия етаж е разположен археологическия отдел, на втория етаж българските земи 15-19 век и на третия етаж е разположен художествения отдел на исторически музей Стрелча. Собственикът е бил местен патриот, заможен. Точно така, местен патриот, чорбаджия. А пък другата сграда, в нея е поместен туристически информационен център и една зала за временни изложби. В момента тече една временна изложба, посветена на мегалитните светилища северно от град Стрелча в местностите Качулата, Скумсале и Кулата. Нещо, за което ние ще направим отделен репортаж, защото ще снимаме на терен и ще има доста какво да се показва, така че нека да обявим официално, че ще обявим тогава, след може би 15-20 дни, сензационна новина за една находка. Но сега да се върнем на тези сгради и на историческия музей. Какво имат възможност да виждат вашите посетители? Какво им разказвате? Така, първо, мисля, че е редно да споменем за историята на музейното дело в град Стрелча. Музейното дело в град Стрелча е с богата традиция. Благодарение на местния патриот, краевед и музейен радетел Тодор Белчов, в началото на 40-те години се създава местната музейна сбирка, която през своето съществуване е събрала доста ценни движими културни ценности от най-древни времена до наши дни. Това са дарения на граждани на Стрелча, предполагам. Точно така, дарения на граждани на Стрелча и от археологическите разкопки, проведени от експедиция Епос на доктор Георги Китов през далечната 1976 до 79 година, са проучени 36 надгробни могили и след тези разкопки всички предмети, намерени от разкопките, постъпват в нашия музей. Какво е намерено тогава от експедицията на покойния вече доктор Китов? Основно сензацията на разкопките от 76-79 година, това е проучването на жава могила, която е най-голямата на територията на Стрелча и една от най-големите на територията на България. Височина достига 20 метра, в диаметър 90 и тя е една уникален тракийски култов комплекс Херон, който се състои от две части, гробница Мавзолей и светилище храм. Открити са уникални находки от жава могила. Вие в експозицията ще ги видите. Релеф на лъв, акротери, тракийска колесница, обредна, с която е закаран погребания знатен тракиец до вечния си дом в жава могила. Самата гробница Мавзолей, тя се датира от края на 5-ти, началото на 4-ти век преди новата ера, изградена от добре обработени каменни блокове, скрепени един към друг с помощта на метални скоби, заляти с солово, състои се от две камери, правоъгълна и кръгла камера. Съществува още едно съоръжение от тракийския култов комплекс жава могила, светилището храм, което се състои от три помещения, разположени в формата на буквата Г, с обща площ 25 квадратни метра. За определен период от време двете съоръжения са съществували едновременно, като то се датира няколко десетилетия по-рано от гробницата Мавзолей. Всъщност, казахте, погребен е знатен тракиец в жаба могила. Там ли още стоят неговите останки?
Не. За съжаление, останки на човек не са намерени, тъй като самия погребален ритуал е предполага извършването на трупоизгаряне. И в дясно от колесницата, която е била разположена пред входа на гробницата Мавзолей от Джава могила, са били намерени 9 глинени съда, разположени с даната нагоре. Даната са били разпробити и те най-вероятно са изпълнявали функцията на погребални урни. Намерени са скелетите на три коня. Да, нека да припомним на нашите зрители, че някога по древен тракийски обичай знатните вождове са били погребани с конете си, с бойните си коне. Точно така. Намерени са скелетите на три коня, разположени пред самата колесница, два от които са теглили колесницата, а този пред тях е бил на водача на погребалното шествие или самия боен кон на знатния тракиец, погребан в гробницата Мавзолей Жава могила. След като доктор Китов разкрива тези находки, правени ли са археологически експедиции тук в района, защото доколкото знам, Стрелча също е част от долината на тракийските царе? Правени са археологически проучвания от 2010 до 2016 година с финансовата подкрепа на община Стрелча и на частни спонсори в лицето на господин Иван Илюв и други, са проведени археологически проучвания на север от Стрелча в местностите Качулата, Скумсале и Кулата с научното ръководство на доцент доктор Алексей Гоцев от Българската академия на науките, който прави сензационни открития и основно по време на разкопките от 2016 година. За пръв път на обект от подобен характер в българските земи, т.е. от каменно-медната епоха, са намерени 4 изцяло запазени глинени съдове, които ще видите в временната изложба. Искам да ви попитам, аз в началото на репортажа казах, Стрелча е много красив град, има много туристи. Тези туристи интересуват ли се от историята, интересуват ли се от траките, идват ли тук на посещение? Какво им разказвате вие по време на една тяхна визита, да речем? Ние по време на една визита на наши посетители охващаме един дълъг период, значи от каменно-медната епоха до нашата експозиция археология включва предмети и информация от средновековието. Това е от така нареченото Стрелченско кале в местността Галата, където е бил заселен гарнизон от стрелци, които дават името на разрастващия се цветущ град в подножието на самата крепост. Той е бил наречен Стрелец или Стрелъч град, откъдето произхожда и днешното име на град Стрелча. Като минаваме от каменно-медната епоха, след това второто хилядолетие в землището на Стрелча се установяват велико колалетите клон на тракийското племе Беси. Археологическата експозиция включва материали, свързани с разкопките от Джава могила, от римската епоха до средновековието. На втория етаж е разположен отделът българските земи 15-19 век, който обхваща, има една зала етнография, където може нашите туристи и посетители да се запознават с бита, поминъка, занаятите на стрелчени. Също така знаете, че Стрелча взема дейно участие в подготовката и избухването на априлското въстание. Всъщност Стрелча е първо опожарена по време на избухване на априлското въстание в този регион? Точно така. Стрелча е опожарена до основи по време на потушаването на априлското въстание, като, както казва професор Бояджиев, не е останал камък върху камък. Стрелча е била опожарявана 5 пъти? Точно така. Петия, поредния път е по време на потушаването на априлското въстание. Васил Левски посещава Стрелча многократно, като две от идванията са му най-запомнящи се. Той създава местен революционен комитет. Първото му идване е на 22 май 1869 година. Отсяда в хана на Неделю Сапунджиев. И най-важно е идването му през октомври 1871 година, като тогава създава местен революционен комитет в Стрелча. Една от най-хубавите песни за Апостола е по повод
идването му в Стрелча, тя се казва река се назад не връща, с уникален текст. Също така Васил Левски взема и участие в църковната служба и омайва богомолците с чудния си глас. Поставя строго определен метод на действие и си заминава. Помни ли още вашата история, идването на Левски и на другите революционери тук? Продължават ли по училищата да се учат децата по детските градини? Как ги възпитавате в родолюбив дух? Разбира се, нашите деца от детските градини, от началното училище и от средното училище редовно посещават историческия музей във връзка с различни поводи, годишнини, а и не само. И учителите последните няколко години се наблюдава една така положителна тенденция. Започват да предлагат открити уроци в музея. Което ви радва, предполагам. Разбира се, да. Срещате ли подкрепа за всички тези инициативи от местната власт? Абсолютно. Подкрепени сме на 100% от местната власт в лицето на господин Стоян Чачов, кмет на общината. Подкрепени сме и финансово, и морално, което ни дава стимул за работа. Идвайки насам и готвяйки се за това интервю с вас, някой ми спомена, че притежавате в музея картини на Злато Бояджиев. Точно така. Нашия музей се гордее с този факт. Ние притежаваме 6 творби на Злато Бояджиев. Историята на самото попадане на творбите в историческия музей е много интересна. Това става в началото на 50-те години, тъй като Злато Бояджиев тогава прекарва инсулт и благодарение на познанствата си с Тодор Белчов, основоположника на музейното дело в Стрелча, и на отец Иван Карайванов, узнава за лековитите минерални извори в Стрелча и той идва през 1953 година да се лекува в Стрелча и тогава създава тези уникални творби. Тук ги рисува в Стрелча. Тук в Стрелча ги рисува. Това са пейзажи от Стрелча и след като създава творбите, той ги дарява на музея.